Значи знаете до сега какво е направено, но въпреки това нещата, т.е. отпадъците си върват към сметището в Суходол, купуват се машини и лично мен така ме безпокои, че нещата няма да приключат скоро. Въпреки, че казваме, че няма обем, ще го напълнат и така нататък. Факта, че са взели един компактор и аз не знам с подробности дали това сепарираща машина ли или не е, или е само компактор, който да раздробява и да тъпче, т.е. да нагнетява повече, да уплътнява по-скоро. Моля? Именно. Така. Опасенията са ми, че замразения проект, който го имат за разширение на сметището до пътя, значи от оградата там тая дупка или валтинка, или как я казваме на нашински, до пътя, 83 декара, ако се напълни обема на сегашното депо, да предизвикат криза и да кажат, там има още обем и дайте да го заклоним. Това трябва да ви кажа, че малко ме безпокои. Много палиативно е направено, много примитивно е направено. Още когато бехме с нашите хора при Бояджийска, аз си казах, че това е проект на студенти, но въпреки това те го имат като вариант. Сега е замразен, за да не се ескалира така общественото негодование, по-скоро нашите протести. Така, другото нещо, което ние сме решили да предприемем, да го съгласуваме с вас, това е да алармираме към евродепутати, български и други европейци, и да го вкараме колкото се може по-бързо казуса Суходол, да го вкараме в пленарна зала на Европарламент. Няма да е лесно. Там им дават по 3 минути да вкарат казуса, защото това са много проблеми, не са само нашите български. Там са толкова 20 държави и всичките като имат по 50 проблема, правите сметка за какво става дума. Но въпреки това, ние ще направим всичко възможно депутат да постави казуса Суходол в пленарна зала на Европарламент. И другото нещо, което не знам дали някои са гледали, това вече го обявих по 7 дни, че лично аз искам да го поставя въпроса на ниво медицинските сестри. Тоест, ние за 5 сестри дигнахме България и Европа, т.е. България, за да се консолидираме, нали, защото ние сме вече разбита държава. Тук един проблем го дигнаха тогава с сестрите, да може нацията да се обедини върху нещо, но там са 5 души. Нали? Тук сме близо 5000 души. Суходол и тези около нас съседни селища. Така че не е все едно да се тушира нашия проблем, защото вие виждате, че дори и малките деца вече имат сериозни заболявания. Това е преди всичко от вредното въздействие на депото. Каквото ще да ни разправя.